Здравейте с вечерния метеорологичен бюлетин на Националния институт по метеорология и хидрология. Аз съм дежурният синоптик Мартин Славчев, а днес мои колеги бяха Анастасия Стойчева, Боряна Маркова и Илия Банов. От спътниковото изображение виждаме, че над западната половина от Балканския полуостров облачността е значителна, купесто-дъждовна, особено над Динарските планини. На страната ни е предимно слънчево. Към 18 часа днес температурите в страната бяха от 11-13 градуса по Черноморието до 22 градуса в Сандански, а в столицата температурата е 16 градуса. През нощта ще бъде ясно и почти тихо, но утрото ще бъде хладно с температури предимно между 1 и 6 градуса. През деня ще бъде слънчево, преди обяд почти тихо, след обяд със слаб вятър от изток-североизток. За утре в източната половина от страната и по-специално Лудогорието, Стара Загора област, Сливен и Ямбол е обявен жълт код за опасност от образуване на слана поради по-ниските температури. В сряда отново ще бъде през нощта предимно ясно, сутринта все още хладно и отново остават условията за образуване на слана. В четвъртък и петък ще има по-често значителна облачност, главно след обедни часове, купесто-дъждовна, като не е изключено и да прегърми. В събота облачността ще е предимно значително, особено в следобедни часове. Не е изключено и да превали, но вероятността е доста по-малка. В неделя и понеделник вятърът ще се обърне от запад, северозапад и както виждате и с него температурите ще се повишат. Но в понеделник отново следобедните часове ще има значителна купесто-дъждовна облачност, придружена с гръмотевици. Това беше всичко от Националния институт по метеорология и хидрология.